Коринтияни, 3 глава. И аз, братя, не можах да ви говоря като на духовни, а като на плътски, като на младенци в Христа. С мляко ви храних, не с твърда храна, защото още не можехте да я приемите, а и сега още не можете, понеже и до сега сте плътски. Защото, докато има между вас завист и разпра, не сте ли плътски и не постъпвате ли по-човешки? Защото, щом един казва, аз съм Павлов, а друг, аз съм Аполосов, не сте ли като човеци слаби? Какво е Аполос и какво е Павел? Те са служители, чрез които повярвахте, и то както Господ е дал на всеки от тях. Аз насъдих, Аполос напои, но Господ възрасти. И тъй, нито който съди е нещо, нито който пои, а Господ, който възрастява. И тъй, този, който съди, и този, който пои, са равни. Обаче всеки според своя труд ще получи своята награда, защото сме съработници на Бога. Като вие сте Божия нива, Божие здание. Според дадената ми Божия благодат, като изкусен строител, аз положих основа, а друг гради на нея. Но всеки нека внимава как гради на нея, защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. И ако някой гради на тази основа с злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, на всеки работата ще стане явна каква е, защото Господния ден ще я изяви, понеже тя чрез огън се открива и самият огън ще изпита каква е работата на всеки. Този, на когото работата, която е градило, стои, ще получи награда, а този, на когото работата изгори, ще претърпи загуба, а сам той ще се избави, но тъй като през огън. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия дух живее във вас? Ако някой развали Божия храм, него Бог ще развали, защото Божият храм е свят, който храм сте вие. Никой да не се лъжи. Ако някой между вас мисли, че е мъдър според този век, нека стане глупак, за да бъде мъдър, защото мъдростта на този свят е глупост пред Бога, понеже е писано: «Улавя мъдрите в лукавството й». И пак, Господ знае, че разсъжденията на мъдрите са суетни. Затова никой да не се хвали с човеците, защото всичко е ваше, било Павел или Аполос, или Кифа, или светът, или животът, или смъртта, или сегашното, или бъдещето, всичко е ваше, а вие сте Христови, а Христос – Божий.